В детските градини във Враца масово мълчуганите рецитират стихотворения на Христо Ботев. Те се вдъхновили от 7-годишният Петър Доков. По време на поклонението на връх Околчица с изпълнението на стихотворението на прощаване, той успя да развълнува всички присъстващи. Дружина тръгва, отива, пътят е страшен, но славен. Аз може млад да загина, но стига ми тая награда, да каже няка народа. Умря си ромаха, за правда, за правда и за свобода. Аз смятам, че Враца може да се гордее. На Ботеви дни едно малко момченце, Петър Доков, за втора поредна година, разплака всички присъстващи. Едно малко дете даде страхотен тон сред своите връстници. Едно малко дете със своята изява отключи път страхотна патриотична вълна сред децата в детските заведения, които по негов пример рецитират масово Ботеви стихотворения. И наистина смятам, че Враца можем да се гордеем с това, което правим за нашите деца и смятам, че вървим в правилната посока. Патриотичното възпитание е цел, която са си поставили и следват от община Враца. Един от примерите в тази посока е раздаването в училища и градини на знамена, които децата гордо развяваха в навечерието на националният празник 3 март.